Сега ще реагирам на Kill Baby. Едно приятелче ми каза за Kill Baby и аз ще реагирам на една от някои от всичките музики. Надявам се да не ми се докаде, брат. Айде, пускай. Здравейте, приятели! Искам да ви кажа, че аз вече се промених. Аз вече... Искам да го чуя. Не съм гей. Искам и от тези излагаци и от тези гейски истории. Моля. Вие бяхте брати. Заради това аз си търся жена, Това е нещо ново. която да ми готви, да ми чисти, с която да си създам семейство, да си направи деца. Аз да ходя на работа, да я изхранвам. Да бъдем едно много щастливо семейство. Кандидатките да ми пишат долу в коментарите и аз ще ги последвам. Окей. Който иска да се запознае с него. Аз съм едно обикновено момче. Допреди, мисля, че 2 месеца някъде там. Wait a moment. При 2 месеца беше пълен, да не казвам, беше пълен. Абе, вижте, знаете какъв беше пълен. И да. Не съм богат, беден съм. Това е ясно. Ясно се, да. Бог е създал мъжа и жената. Ти до преди 2 месеца казваше Сатана, това, това. Пък сега викаш, той и оно. Как става това нещо, ми обяснете? Как става това нещо? Моля ви, някой да ми обясни. В Библията пише мъж и жена само. Excuse me. Това беше много тъпо между другото. Чадвам нещо тук. Чадвам, тук на този клип какво ще кажа. 100% ще е някаква обида или пушвня или простотия. Това е залагам на пушвнята. Добре, не беше това, като си мислях, но окей. Каквата продава човек? What the fuck? Защо никой не знае?
два пъти насам. Не. След това един път нагоре, два пъти надолу. Така правим. Така. След това. Шукур. Така. Още ритуал от Окей. Това е ритуал за сатанизъм. А да не казвам какво е останалото. Ако Коста влезе в стаята, докато прави ритуал, това не е на добре. Влизам ли? Щом Лиса влезе в стаята, това е знак, че има дух. Лош ми е. Така, както и да е, това означава, че има дух, щом Лиса влезе в стаята. Някой да ме убие. Искам някой да ме убие сега. Имам една чаша. Имам чашката и я оставим хората в шкафа, където бъде. Окей. Това е 2020. 8 на 12. А след 23.2.2021. Окей. До някъде се променял Гиво. Малко степен долу-горе. Преди да я оставя, обаче забравих много важно нещо. Това е интересно. Така да правя. Цялата лоша енергия, нека влезе в нас. Като го кажете хора, ставете чашата тук. След като я оставите, много е важно. След като казахте цялата негативна енергия да влезе тук и цялото лошо нещо няма значение. Удрете я 3 пъти. На този път ще супер, аз ти казвам. Интересно. След като я удряте, правите така. С светлата. Can you stop, please? Става ми тъпо и гадно. Ще научи на Аллах. Последният ритуал. Шука. Окей, не се е променил. Това е изненадващо. Това беше последното нещо. Да, от водонизма и така нататък. Така. Надявам се сега Опа. да няма повече духове. Моята момче, ти самия си дух. Ако ме разбираш. Или пък да ти говоря на друг език, който не мога. Често ви казвам. Хора, Интересно. сега идвам. Да не се върне. Сега пак се пускам лайв. Да, не се върна, това е хубаво. При седмица. Да, какво ще е промененото?
Но искам да намаля това. Дальше. Как ще левърши това ми е интересно. Преди съм го чувал. Excuse me. Excuse me, аз се обърках. Особено по кринджа и само по кринджа. Това е единственото. Охо, ще и питаш. Огромно ниво. Чак до луната. До луната, бих казала. Защото определено е до луната. Excuse me. Без простоти. Или тъпите синилни. Преди да почнем с реакцията на Гибо, ще избрайте да се бъдете на нашите наголи. На камбанка. По-хубаво не дейте. Защо не го скипнах? Всеки ще промоутва канала. Нищо няма казвам. Чакай какво? Чакай, 1, 2, 3. Окей, тя има два канала в TikTok. Интересно, има два канала в TikTok. Окей, аз нямам да вкана един. Кой не слага линкове? Искам някой да ми каже. И то в коментарите. Чак малко. На брега на някой океан. Ще бъде да ни кажа. Сега просто ви предлагам да започваме с реакцията на Гибо Бейби. Правя го много голям екран. Истината е, че не съм подбирала Една секунда. Правя го на на определено видео. ултра голям качество. Случайен принцип. Просто цъкнах върху някакво. Гибо Бейби скара с въобържаем Еминем. Типичен Гил Бейби, според мен. Еминем прибие разбор. Явно някой е гърбатен, който се казва. Добре. Сега е интересно ми, защото Гибо, както винаги, изглежда зле. Гибо, давай. Maybe. Моля на български ми говори. Ако мислиш, че го виждам... Добре. Да, съм влязла да се смея, не тук да ми правиш сопчета. Да ти гадля, много смея. Той бе, почва да кажа смееш. Пич. Добре.
Една мечта, ама няма тежки. Фунта че е да. Кой е Милен? По-худен. Или знаеш. Кой е споделя? Сега ще хапна една дъвка. Ето, че не можеш да готвиш. Той Това ще оставя, аз съм сигурна. хит не може да готви. Какво е направил момчето, бе? Не е ли американец? Не съм сигурна. Ами кранче. Няма и да че говориш да и пишеш. Що си става кърпа, бе? Що става кърпа? Не чувства. Пусни една коса по нея. Чувства тия кърпи. Някоя баба се зърви. Аз съм малко. Ще направим нещо. Така. Нима? Нима? Идва, чакай. Excuse me. Нека гледаме турския сериал. Айде. Нем. Тук ли си, бе? Ще се карат. Става лошо. Бягай, пич. Бягай, докато можеш. Не бе. Направя го на по-голямо. Пак ти якото качество. Не, няма откъде да става. Я стой. Така. Аз пак искам да се оженя, за да е мъжа. Вече гледам капола. Тикав си. Не, още. Excuse me. Той е голям актьор, бе. Сигурно как ми слага шала или кръпата. И някой говори. Тай пипнал, бре. Ма той си в Америка. Къде ходиш? Какво става? Ох, не може човек. Махкам готова, брат.
Бахти. Айде ми това тъпо нещо. Колкото да е тъпо да е. Разкарвам се навън. Малко ти усилия, ще не те чувам. Я чай. Да, не те чувам. И ми е много хубаво. Искам всеки да се абонира за бе, защото гледам тази простащина. И хич. Не ми допада спешъл. Пустай малко. Така. Оправих се нещата. Няма никакъв... Искам всеки да се абонира, защото гледам една пълна глупост. И искам да всеки да даде лайк. Много ви се моля. Хейтъри! Аре бе, хейтъри! Нали искахте да ме биете? Къде сте? Сега го забелязвам. На 12 секунда на мен ми прилича това на нощница. Да. Не ви виждам Нощница. нещо. Ей го мангала от TikTok. Откъде разбрах ти че мага, бе, бял е, сматки е. Оле хора, видях някакъв хейтър. Ей, сега ще те прибия. Помощ! Хора, той бяга след мен. Whatever. Има още, макар. Иска да ме прибие. Айде. Развали ми спокойствието. Айде ще го доизгледам. Моля ви се, обадете се на полицията. Той ме цели с камъни. Кринч. Много. Кринч. Да погледнем така. Готово ли? А? Честита Свети Валентин на Кринч. всички. Пожелавам ви много любов, много кисмет, И кринч. много пари. Какво? И много кринч. Най-много. сексове ви пожелавам. Excuse me. Сексове. От батко ви Хасан. Спирай бе. Готово. Край. Спирай бе. Добре, да ви каква... Я стой. Какво има отдолу носа? Бро. Какво става тук? Лего. Здравейте на всички. Правят... Ще малко. Здравейте на всички. Правя това... Не, забавя. Здравейте на всички. Правя това видео с молба, че искам да ви се извиня искрено, хора. За всичките умни простоти ли? Добре. На всички българи искам да се извиня.
Малко интересно. Не съм очаквал, че ще стане такъв голям скандал. Наистина не съм очаквал, че с този лайв ще стане така, хора. Искам искрено да ви се извиня от душа, хора, за обидите, които ви нанесох. Ти не само ги нанесе, ти направо ги сипа. Защото те не бяха от сърце, хора. Моята цел беше просто да събера повече гледания в Да, това беше ясно. Между другото. лайфът ми, но не очаквах, че ще стане такъв голям скандал. Excuse me, не чу ли осъзнаваш какво правеше? Самото ма умно нещо. Защото на това ма умно нещо. Стана доста голям fucking bullshit. И така нататък. Наистина просто адски много съжалявам, че съм го направил това нещо. Наистина, хора, просто много съжалявам, че го направих. Наистина, хора. Надявам се да ми простите, но вярвайте, характерът, който видяхте, Ако е само това, моля ти не казвай друго. в видеото от мен, това не беше истинското ми аз. Але точно го казах и да. Хора. Аз съм много добър човек. Чакам, ако моля. Я повтори пак. Това не беше истинското ми аз, хора. Аз съм много добър човек. Доста добър имаш предвид да правиш песен за сатаната. Това ли е доброто? Аз обичам всички. Аз не съм расист. Кой ти каза? Аз направих такъв клип, да ви кажа, че той пипал една. Ама то да събере гледания и да пипал една. Още малко на милион гледани ще се изпикай, докато ще... Да, нали знаете. Почна да казвам. Аз съм израснал в България. Как Добре, да, това е ясно. може да мразя? Оттам съм ял. Оттам имам приятели. Там са ми дали образование. Какво образование, ако мога да питам? Как може да намразя България, хора? Не я мразя, хора. Повярвайте, не обичам си страната. Но хейтиш. Хейтиш и шолиш другите. Въпреки да не съм българин. Шайко, моля? Искам да го чуя пак. Вярвайте, не обичам си страната. Въпреки да не съм българин. И съм категорично за българите и цивилните да бъдат едно. Малко интересно изказване. Не знам кой ще кажа другите. Да се разбират, да бъдат много добри приятели, хора. Аз не съм расист, не мразя никого. Но...
Или такива големи простотии, като пълния малник, олигофрен и така нататък, беше няма да обиждам. Повярвайте ми, хора. Взех си полука от... Още от лекването разбрах, че той не ги мисли такива неща. Не мисли такива неща. Той иска да ни направи тези неща. И да. Не мразя никого. Повярвайте ми, хора. Взех си полука от този лайк, който направих от този скандал. Да, дето пипнала на... И ви обещавам, хора, че повече няма да правя такова нещо. Или такива неща. Обещавам ви, хора. Оле, майко. Надявам се, хора, да ми простите. Ай, май не се научил да се извинява. Но аз съм, так че... И файда да се извинява, нулева. Ако имате смелост, Аз имам, ама няма да го направя, тъй че... надявам се да ме разберете, хора, че понякога човек прави неща, които без да мисли ги прави. Но е важното после Последствията. Важното е после да се осъзнае грешката. Така е. Хора. В момента съм много развълнуван и едва говоря наистина. Защо така? Просто имах приятели българи и ги изгубих и тях, хора. Изгубих ги просто. Странно. Както и да е. Просто се надявам да ми простите, хора. Аз ще помъча да му простя. Да не му обидил, ама поне ще постарая. Надявам се да намерите тази смелост, защото аз не съм лош човек. Искрено съжалявам това, което направих. Наистина ви казвам, хора. Чао и се надявам да сте разбрали какъв човек съм всъщност и ви обещавам повече няма да направя такава грешка. Обещано. Обещано. Да видим. Чао. Опа. Да искам. Няма да го гледам пак. Тъй че да. Ама това са прилични клипове. Да се престрашили и да цъкна клипа. Майко. На червено ще придайте. В тъмното виждам виолетно. Ма да, светло ли беше на улица?
А пък... Ро, Ре, е зелен. Ма да, защо тебе се смея? Ма аз не вие кучето дойде до мен, дето и такова и... Да, И искам всеки да лайкне. Всеки един. Защото тук гламолят ни клетки. И изпростявам от тоя тука. И искам всеки да лайкне. Направо изпростявам. Умрях от това. Да. Радостина вика много малко хора ви гледат. Ма да умреш до на курво неща. Excuse me. Чакай. Така. Аз ма кажи да мокнем сега, ще блокирам по зоната не, аз сега. на този крокодил. Грозен. Точно. Не сме я доста. Гледай се. Лешоядка. Е така е. виж. Забалям на... Оле, би смял цяло. Ние имаме работа после с теб. Само да не да... Да. Да. Каква работа? Па и той е забрал. Може да ти падне батерията. Да падне, аз ще го заредя и ще стоят като го заредя. Сега да видим това видео при колко време е. Преди 8 месеца. Хич не се е променил Гибо Бейби. Тоест тук деца е изплю като малният циганин. Който не е. И не че обиждам циганите. Хич не ги обиждам, брат ми. Добре. Изплю се като един мазен педераст. Така да го кажем. Толкова съм депресиран. Дали какво смия. Ох, Не колко си депресиран. много. Не ни мислете грижите за хора. Ние не го правим мои примечи за хора. Excuse me? Ма дават ни съвет кога да правим лайфове за повече хора. Все едно някой ги пита. Една вика, бе, много хора ви гледат. Как да аз да направя един лайк? Много един човек да. Защото съм дал човек личност. Те и толкова хора няма да ги гледат ако направят. Това са камо ли. Да, иска да кажа. Има някой където спуска думите и ще ги първа в казана. Гил Бейби хич не се е променил. Ние нормално Или избираме да. 200-300 души, там ли скандал, че 3000 души са ти. Хей, веднага поведе. Толкова тъпо. Сестро, извинявай, че съм показал. Няма проблем. Живи се, насити се на клетка. Стига, ма. Бабо, я престани. Стига се ти е по-долу. Май бабата ти умира. Като си цвитяли са това. Стига се ти умира. Да. Тях са позорни. От заваля дъжд се. Донка е най-медуза. Ете. Дадете на Донка лайната с черпака да ядете. Ау, точно. Вижте. Писма. С дълката.
Интересно. Education Sergem na Gil, baby. The preferred wife. Айде. Правим го. Искам всички мощно да ударите лайка. Моля ви. Моля ви. Да се... Кога каза? Искате ли да се... От сега ми замисля на война. Не знам защо. Аз... Айде, правим го. Гледам го. Но, не знам. Оли, излиза! Излиза! Физиономия. Все едно, че някой го напъва. И то да ни кажем откъде. Пах ти тъпто. О, хора! Сера! Не ме гледайте! Нека дърник. Не. О, wait. Wait moment. Готово. Чакай, да съм превъртял нагоре. Така. Видим това. Ще те задоволявам с моята уста. Искам малко данго. Не пак де. Тъп. Но да го видим. До онзи ден заедно с него се кълчихме по време на лайфовете. Правех се на маймуна заради него. Само да бъдем една комбина, да бъдем едно цяло. Но, пак казвам, аз съм човек, който обичам да давам шансове. Човек, който не дели хората по клас, категория, етнос, цвят на кожата, религия и така нататък. За мен всеки един човек беше човек. И аз, въпреки това, че знам каква му е репутацията, знам, че той обиждаше българите, знам, че правеше много лоши неща, аз му подадох ръка, защото съм човек и ми беше жал за това момче, което беше отхвърлено от абсолютно всеки един. Обаче, когато го познах с времето, разбрах, че той е пълен буклук. Не цени приятелите си. Как може до вчера да ме нарича сестро, брат, приятел и в същото време да кълне родителите ми? Аз качих на стори. Аз качих и показах как обижда моите родители и как се държи. Това един приятел, ако ти е мислил доброто и ти е бил истински приятел, би ли застанал налично да обижда майка ти? Моята майка му е подала ръка и му е предложила средства, предложила да го изкара от дупката до онзи ден. Я пак? Wait. Родители. До онзи ден заедно с него се кълчихме. Стига да е. Налично да обижда майка ти. Моята майка му е подала ръка и му е предложила средства, предложила да го изкара от дупката. Ясно. От ще въргим на Бойко Борисов и да.
И това беше от мен, хора. Чакай малко.